Сега ще ви покажа 5 готови коледни сета, които сглобихме в Ташев Outdoor за ваше удобство и ги предлагаме с 15 до 20% отстъпка до 17 декември. Сетовете са тематични: камп, трек, сървайвър, фит и волк. За къмпингари, за планинари, за оцеляващи, за спортяги и за нормални пешеходци. Те са от нашите си български продукти Ташев, плюс още няколко подбрани аутдор находки. Всичко е практично, качествено и създадено с мисъл и грижа за хората, които са често навън. Разбира се, че може и вие да си изгубите най-различни сетове от многобройните продукти в Ташев Outdoors. А ние ще добавим от нас красива и екологична подаръчна турбичка и подарък – тематичен ключодържател. А и не забравяйте нещо много важно. Когато избирате Ташев, избирате българско производство, правено с много опит и сърце тук в България. А това оценява всеки любител на природата. Коледа наближава, не чакайте последния момент, а поръчайте сега.